Здравейте, приятели! В Bulgarian Source Server. Знам, много оригинално име. В този канал мисля да правя видеа главно за Jujutsu Kaisen или JJK, но ако пожелаете, може да прави за някое друго аниме. Ще бъда повече щастлив да направя и видео и за него. За сега на този етап нямам никакъв график за клип, но мисля да качвам възможно най-често, което няма да е много често. Заради Даскал, чувствайте се свободни да коментирате идеи за видеа, които правим. Може да правим хипотетични битки, като например, дали Юджи би могъл да победи Disaster Crest. Мога също да коварваме яркове и разни други неща. Топ лайк на тия коментар на това видео ще бъде идеята за следващото видео. Чувствате се свободни да качите вашите собствени идеи на видеа. Може на по-късен етап да направим някакъв Discord сервер, в който може да си споделяме неща, подобно на Bulgarian Shinobi, сервера неговия, или паралелийски, както вече се казва в Twitch. Идеята на този канал защото винаги съм искал да бъда ютубър, както харесвам да говоря за анимета, затова реших да комбинирам тия две неща в едно, което е този YouTube канал. Ако харесвате контент такъв, като за анимета и така нататък, чувствате свободни да лайкнете, да сабскрайбнете, което аз много ще съм много щастлив, ако го направите. И така ще помогнете с гадния ютубърски алгоритъм. И като ми лайквате и сабскрайбвате, ще го ползвам като мотиватор да качвам по-добър, по-хубав, всичко по-добър контент от това, ето в момента правя. Затова, моля ви, направете го. Аз съм прескочил през луната, ако го направите. И сега достатъчно съм япвал, да ви оставя обратно да си гледате разни други видеа, каквото се искали да погледате. И ще се видим на следващото видео. Чао, чао!